Хора, елате при Христа. Чуйте ви днеска Божия глас. Чуйте, Духът говори сега. Слушайте, чада, Божия глас. Времето свърши. Идвам за вас. Вие потърсете днеска Христа. Искайте прошка от Божия Син. Вземете от Него Божия мир. Той да изпълва вашите сърца, да сте смирени вие пред Отца. Всеки от вас ще застане на съд, ще отговаря за своите дела. Бързайте, чада, чистете се вие. Вие очистете своите души. Вече живейте ви за Христос, само за Него копнете сега. Вие помогнете на тези души, търсещи истина в този свят. В помощ бъдете вие сега. Бързайте всички, ловете души. Те изнемогват под тежък товар. Вие развържете тези души. Вие разчупете тежкия хомот. Път покажете на тези души. Сила и власт дал съм на вас. Чуйте всички Божия глас. Сметка от вас ще искам, чада. Днес призовавам всяка душа. Милост и прошка има за вас. Вярвайте всички в Божия Син. Смело ходете по пътя Христов. Верни, чада, бъдете му ви. За теб умрях на кръста, за теб пролях кръвта си, за теб живота си дадох, да си с мене в рая. Ще бдя над тебе, чадо, ще ти посочвам пътя. Върви след мене, чадо, знай, че аз съм с тебе. Моли се, не преставай, на мен се ти предавай. Вярно да ми служиш, че времето е последно. За мен живей, служи ми, верен слуга бъди ми. Не бой се ти от нищо, аз съм винаги с тебе. Радост бъди за мене, радвай ми ти сърцето, стъпвай по моите стъпки, волята ми върши ти. Болните изцелявай, дал съм ти власт и сила, Святия Дух ти слушай, верния път ти последвай. Силен бъди и ме чакай, наградата ще получиш. Верен бъди до края, за да си с мене в рая. Верен слуга бъди ми, тук на земята служи ми. Словото ти поучавай, вече денят наближава. Ще дойда аз да ви взема, горе в небето при мене. Всички там ви очакват, да сте при Отца ви събрани. Всичко Той е приготвил, времето вече изтича, радост ще бъде голяма там за всички светии. Ти побързай днес, чадо, бързай тук, работи ми. Жетвата е изобилна, малко работници има. Моли се ти постоянно, снопите връзвай с радост, човешки души печелими, благата вест ти разнасяй. Време последно е, чада. Идвам скоро за вас. Бързайте, ви работете, идете по целия свят. Мощен и силен е Господ. Той ще бъде с вас. Той ще ви пази, закриля. Служете ви на Христос. Словото ви занесете, идете с Божия мир. Волята му вършете, бъдете като Христос. Винаги Него славете, прославяйте името му. Само на Него служете. Той е Божия Син. Място Той е приготвил за всичките си чада. Горе в небето при Него, винаги с Него да са. Златни венци е приготвил за всички светии в небе.
Милост има голяма Той за своите чада. Славят го всички в небето. Славят те Божия Син. Почет те му дават. Цар на царете е Той. Време последно е, скъпи мои чада. Много скоро ще дойда аз за вас. Винаги горе да сте с мене в небеса, да царувате с мене вие там. Тук на земята сте в скърби и борби. Вредом ви дебне врагът Сатана. Вие укрепете днес вашите души. Искайте сила за тези последни дни. Близо елате, ходете с мен, чада, за да устоите в тези времена. Бдете, молете се винаги, чада. Вие чрез мен побеждавайте врага. Словото поучавайте вие сега, за мен да чуят всички в този свят. Жетвата днес изобилна е, чада. Вече не стойте, идете вие в света. Още малко трудете се за мен. Златни венци съм приготвил за вас. Вярно служете ми, всички в този свят. Време последно е. Идвам аз за вас. Там горе на небето е престолът на Бога. Той е нашия Господ. Жив е Той и живее. Той ходатайства в небето. За мен и тебе се моли. Чуй го как Той зовете. Вредом с Него да ходиш, Той ще бъде с тебе. Бързай днес, приеми го. Милост има у спаса. Бързай да се покаеш. Прошка ти ще получиш. Ти в небето ще влезеш. Там при нашия Господ. Вечно с Него ти ще живееш. Ще се радваш в небето. Лицето Му ти ще гледаш. Молитви отправете за този погиваш свят. Побързайте, не се бавете, че скоро идвам аз. Погледа отправете, открийте тези души, които изнемогват. Път покажете им вие. Нека да се покаят, да викнат те към мен. Тогава ще послушам, милост имам за тях. Нека да се обърнат с цяло сърце към мен. Нека те да очистят сърцата си за мен. Кажете им вие, че страдам, че още страдам за тях. А времето е последно, скоро ще дойда за вас. Ще взема при мене тези, които вярват в мен, които чуват гласът ми, които са будни за мен. Искам да дойдат при мен, искам да се спасят. Искам те да не страдат, а да се радват в небе. Милост имам за всички. Покайте се вие сега. Място съм ви приготвил. С мен да сте за вечността. Ти си, Господи, много жалостив. Ти си, Господи, много милостив. Няма, Господи, друг Бог като Теб. Ти си, Господи, изпълнен с любов. Ти си, Господи, нашия баща. Ние сме, Господи, Твоите чада. Търсим от Тебе закрила и любов. Ти Спасител си на нашите души. Към Теб отправяме молитви и молби. Искаме, Господи, Ти да ни простиш. Искаш лицето Ти да търсим винаги. Иска с Тебе ние да вървим. Радваш Ти, Господи, нашите сърца. Със Словото храниш Ти нашите души. Път показваш ни Ти към небеса. Чистиш, Господи, нашите души. Искаш за Теб да живеем в този свят.
Теб да прославяме тук на тази земя. Искаш да ходим ние в светлина, ние да бъдем сол и светлина. Искаш да светим в този тъмен свят. Искаш ние да прогониме този мрак. Искаш Теб да познаят в този свят. Искаш, Господи, те да се спасят.